Добър вечер, драги зрители, отново с предаването Алтернативи. Ще говорим за новости, ще говорим за иновации, ще говорим за това как млади българи успяли да създадат бизнес, успяли да създадат новости в бранша, търсят законодателни решения, за да им се отвори коридор за това да се занимават с това, което най-умеят, да създават продукти, а да не се занимават с бюрокрация. Но конкретиката ще ги кажат двамата мои гости, господин Дервенков и господин Иванов. Всеки от тях ще каже няколко думички за себе си. Сега да се представи на зрителите. Само да знаете, че ако вие, драги зрители, някой от вас е създал продукт, който няма аналог в света, в България, в Европа, съотношение цена-качество също може да няма аналог. Гледайте, слушайте, защото тези промени, които предлагат тези младежи, ще бъдат и във ваша полза. Всеки от тях е отделил от личното си време, за да може да и бъде полезен на своите колеги, тичат да направят тези законодателни промени, които след малко ще ги така оповестим. Но най-важното в всичко, в цялата ситуация е, че има надежда България все повече да се разширяват новостите в сектори, в които сме на първите места в света. То е видно, че домати и краставици България богати няма да ни направи. Затова дайте да опитаме да разберем тези хора, които със своите предприятия, със своите възможности могат да направят така, че и нашите сънародници, нашите момчета и момичета, които са отишли да работят на Запад, да се върнат. Да бъдат тук на работа. Защо да бъдат там? След като са успяли, натрупали опит, знания, ще ги чакаме тук. Така, към нашите гости. Добър вечер. Кой ще се представи първи? Здравейте. Добър вечер. Мога да започна. Аз се казвам Добромир Иванов. Реално аз съм предприемач, макар последните две години от живота ми да се бориме за всъщност някакви неща в страната и да се променят, така че да може да има по-добри условия за тия вид бизнеси, които всъщност се опитват да създадат продукти и услуги, които да бъдат глобални, които по някакъв начин да могат да се продават по целия свят. Иначе моята си история започва още като бях ученик, се интересувах от това как да променим нещата около нас. Тогава по-скоро бяха с такива неправителствени организации, тип Червен кръст бях. Проводихме се да чистиме градинки, помагаме на децата и такива неща. В някакъв момент видях, че правейки бизнес е много по-устойчиво, мога да променям и града около нас, и държавата ни, и въобще света. И преди 10 години започнахме да се събираме в Софийския университет, по стаите, в аулата се правеха едни конференции за стартъпи, за такива иновативни компании, където четяхме книжки на успешните предприемачи като Стив Джобс, като Ричард Брансън и си представяхме как и ние сме като тях. Ей, правиш си визитки, на които пише, че ти си основател, изпълнителен директор, председател и всичките титли си ги слагаш там. Мъск да не забравим. Да, Мъск тогава преди 10 години много не го знаехме още в София. Да, и всъщност нали си мечтахме как и ние ще правим един ден такива големи компании. През годините нали аз имах мой си бизнес, който се развиваше с технологии с транспорта. Предимно мен това си ми е историята. Семейно в транспорта се развивали моите родители, баби, дядовци. Съответно аз правихме софтуерни иновации, някои свързани с различни видове транспорт. Правейки тия неща, всъщност това, което се случи е, че преди 2 години и половина, когато беше последното временно правителство, тогава бяхме поканени да бъдем съветници на тогава министъра на икономиката, който ли е декан на Стопанския факултет. И ни покани някои млади човека от така наречената стартъп екосистема да сме негови съветници. И за нас, бъдейки много далече от държавата, винаги сме си представили как ние трябва да седим надалече. Ние правим бизнес, нали там, държавата не е ясно какво се случва. Като отидохме там, беше много интересно, че видяхме, че там не са чак толкова едни тъмни, мрачни неща. Всъщност, че там това, което се случва на нас, може би не ни харесва, защото ние никога не сме отишли да кажем от какво имаме нужда. Никога не сме отишли сами да
да кажем, че ни има, че какви са нашите идеи, за какво ние се бориме. И видяхме, че всъщност, ако инвестираме време в това да работим с хората в администрацията, с хората, които са политиците, да ги каним да идват при нас, да ги запознаваме с предприемачи, как те почват да разбират една по-различна гледна точка на бизнеса в страната, на точно този тип по-иновативен бизнес. Това и значи това ли, че сте култивирали политиците да мислят правилно в посока как да се случват нещата, а не как да не се случват? Аз смятам, че е процес. Да. Дълъг процес това нещо. Ние сме наясно, че държавата, ако има промени, нали, ако един стартъп, една малка иновативна компания, силата и е това да може бързо да завива наляво и надясно, т.е. да бъде гъвкава, на нас ни е пределно ясно, че държавата е така най-устойчива към промени, най-бавно се променя. Но и пък то, ние... така и трябва в някакъв смисъл. И така да и трябва, да. Това е редно, нали? Ние сме наясно с това нещо и точно една от всъщност функциите на нашата асоциация е да обяснява това на динамичните компании. Тоест, освен, че ние сме моста между стартапите и държавата, сме и обратното. Тоест, обясняваме на нашите компании, че това е тези процеси са бавни. И в някакъв смисъл, че демокрацията така работи, че ние всъщност имаме отговорността да се съберем като общност, да си кажем хора, ние за това се борим и да намерим начин да стане и да го направим заедно с държавата. Тоест, нали, не да седим и да се отстрани, да се оплакваме, да казваме и тия никаква работа не вършат, а да дойдем и да участваме в процеса. Да. И това си образователен добре, процес. Господин Иванов, бихте ли обяснили на нашите съграждани, защото като стартъп вие си го знаете. Да. Фактически, компания на новостите, компания, която за тях как да им го обясним, по какъв начин да им го обясним, защото тези, които гледат, знаят за какво става въпрос, участват в новост, на компания за новости, иновационна, те ще са тези, които ще искат да намерят своето място в законопроекта. Обаче, другите, за да не скучаят, кажете им какво значи един стартъп. Аз направо ще го разкажа и въобще защо е важен и защо всъщност 21 век икономиката се развива по по-различен начин от това, което е било в 19 век, например, че и в 20. Да, да. И когато, нали, хората казват България, ама ние трябва да имаме производство, трябва да произвеждаме. Да, наистина в момента добре е да произвеждаме домати и краставици, но в 21 век, когато се говори за производство, се има правите и други неща. В момента, нали, тия държави, които се дърпат най-много напред, те са напред в, нали, нещата около изкуствения интелект, около автономните автомобили, около, нали, тия софтуерни, хардуерни, но иновации. Нали, това е производството на 21 век. Само да ви прекъсна преди това. Драги зрители, за пръв път видях как може, лежайки в леглото си, да поливаш краставиците и доматите. Да. И най-важното, там ги туриш, не мръдваш. Всичко става автоматично в една чудесна оранжерия. Така че следете ги тези млади хора. После ще се задавате въпроса, защо тези хора в момента са при нас? И защо искат и какво искат да променят в законодателството? Как да им помогнем? И трябва да им помогнем, така че не само да прославят България, но и българската научна мисъл и младите хора да са тук. Тези млади хора също можеха да бъдат някъде в чужбина, но са тук, в България. Ей, това са истинските български патриоти, хора, които искат не само да помогнат на България, не само да помогнат да се върнат нашите млади българи, но и тези новости да бъдат двигателя на икономиката от тук нататък. Така ли? Да. Аз даже съм пример за човек, който е завършил висшето си образование зад граница. Аз завърших международен бизнес и менеджмент в Великобритания. Имах възможност да се развивам там, започнах да го правя, но така бързо реших, че всъщност амбицията и хъса, който имам и знанията, които натрупах там, мога да ги приложа тук и да помогна на държавата ми и изобщо на бизнес климата да се развива по начин, по който на мен ми харесва и аз смятам, че е правилно да се случва. И сте тук. И съм тук, да. И в момента... И не само, че сте тук. Сега се обръщам към всички тези, които тези млади хора представляват асоциацията. Вижте, тези хора, тези ваши колеги са отделили от своето време и идват при нас в парламент. Ходят в Министерски съвет, по министерства. Те се стараят да създадат и на вас условия, отделят от своето време, за да помогнат да се развива вашия бизнес. Уважение към тяхния труд. И, разбира се, пълна подкрепа, пък вие помагайте, за да може тези закони да бъдат добре изпипани, да не позволявате случайни хора да се възползват от промените на закона, защото една чудесна, чиста инициатива може да добие
лоша краска заради някакво индивидуално действие на някой си. Така. Да. Кой ще продължи сега нататък за стартъпа и за... Аз да се го довърша. Да. Да, защото идеята ни е, че ние го виждаме колко много социални въпроси се повдигат в страната ни. Нали? Има протести, има нали, защо няма пари, дали са пенсии, дали ще са нещо друго, нали, се дигат постоянно въпроси. Всичко това опира до пари. А държавата прави пари по два начина. Или износ, или директни външни инвестиции. Това е начинът да ни расте брутния вътрешен продукт. И шансът това да расте всъщност с по-висока скорост. Нали? Не с 2-3-4% и то... Което идея е обвързани по някакъв начин с парите, които получаваме от Европейския съюз, а с много повече и то на база това, което ние сме произвели като държава и продаваме по целия свят. Всъщност начинът това да се случва в 21 век са точно този тип фокус върху индустриите с висока добавена стойност. Някъде, където ние произвеждаме нещо за хикс и го продаваме за 1000 пъти хикс или за 100 пъти хикс, а не за 2 пъти хикс. И съответно, има една такава връзка, че нали, всички знаем образованието, какво трябва да прави. Има няколко функции, които трябва то да изпълнява. От една така науката, тя, нали, особено приложната, там се случват нещата, в които се измислят новостите. И стартъпите всъщност са тия компании, които работейки с науката много бързо могат да валидират дали нещо, идвайки от науката, има потенциал или няма. Там много бързо и гъвкаво, както нали, и не каза в началото, много бързо се валидира има ли бизнес това или не. И вече тия, които видят, че нещото расте, добре, компанията почва да расте. Най-често големите корпорации почват да работят с тях, стига се до глобалния пазар и вече накрая нали, държавата изнася продукти и услуги с висока добавена стойност. И това нещо, за да се случва, една индустрия, тя има нужда както от големите корпорации, които нали, създават работните места. Така всъщност тя има нужда и от тия малки компании, новостартирали, бързи, иновативни, които тестват всички тия неща, близко са до науката, работят заедно. И това са стартъпите. Компании, които да, те са по-млади обикновено на възраст, те са в някакъв смисъл високо рискови, понеже тестваш някакви иновации, които може да стане, може да не стане, но имат потенциал за огромен растеж. Там нещата са, ако се получат, нали, както в момента, ако преди 20 години най-големите компании в света бяха нефтените компании, например, днеска най-големите компании в света са нали, търсачките в интернет, които използваме, социалните мрежи. Това са най-големите компании днес, те са свързани с... Не е така. Най-голямата компания сега ще бъде листвана на борсата. Да. Струва 2 трилиона. Компанията, нефтената компания, голямата компания... Да, нефта компания си е бизнес. На Саудитска Арабия. Да, това е ясно, че... Тя струва 2 Google-а плюс един Microsoft и нещо от този род. Да. Да продължим на данните. Бих искал да покажа и малко данни, нали, къде са... А преди данните, да. Нека да довърши господин Иванов в това. Защо, т.е. и да се обърнем и също към родителите, тези хора, тези от вас, които искате децата ви да стартират със стартова заплата 1500, 2000, 3000 лева. Това са хората, които ще ви дадат правилна насока, къде вие да насочите децата си. Аз миналия път в няколко предавания споменавам, че в България и пример са една компания, която създаде софтуерна академия, да. Но такъв тип академия, такъв тип развитие дава възможност на вашето дете, дава възможност детето ви без да напуща вашето родно място, показвайки знания и умения, да проектира и да работи от разстояние. Друго е да получаваш 2-3 хиляди долара и да живееш в село Мугла, сред природата на хубаво място и си получаваш тези пари и се чудиш даже къде ще ги похарчиш толкова. Но, шегата е шега. Това е новата икономика на България. Тези новости са тези, които чрез стартъп може и да не са стартъп фирма, може да бъде фирма, която е в този тип технологични новости, които биха могли да бъдат полезни, включени в голям консорциум или пък да участват или да работят за някого, но те са тези, които могат да дадат по-голяма икономически резултат за вашите деца. Така че не гледайте предаването като нещо, което вас не ви интересува, защото всички вие, децата ви, ще искате да получават не доста, много по-големи заплати от вашите. И могат да ги получават от разстояние. Само гледайте нататък. Да. Кое?
Аз искам да разкажа къде се намира България всъщност за това цялото нещо и мога да покажа, нали, малко информация, за все пак да бъдем реалисти и то да сравним България чисто статистически не с толкова си с големите, колкото с държавите около нас, защото винаги, нали, сравнението е тук. Ако може да дадем да се видят може нещата... Може ли слайдовите? Да, ето това е първият слайд. Какво виждаме сега? Въпреки, че това е на английския слайд, аз с две думи ще кажа, че това всъщност е обема на финансиране в рисков капитал, което са получили държави като България, Хърватска, Чехия, Естония, Унгария, Латвия, Литва, Полша, Румъния, Сърбия, Словакия, Словения, Украина и други. Само да кажа, че рисков капитал, това са този тип инвестиции, които всъщност, нали, се инвестира от големите инвеститори в този тип компании, които, нали, развиват иновации. Той се нарича рисков по очевидни причини. Така, може да видим, че това е с данни за 2016-2017 година. И в секцията стартъп, която е всъщност сравнително ранни компании, т.е. това са компании, които все още валидират бизнес модела си, т.е. все още са в фаза на разработка и те първа правят първи опити за пазарна валидация. Можем да видим, че тук примерно за 2017 година в България са вкарани 2 834 000 лева, което е крайно недостатъчно е това цялото нещо. Виждаме, че една Полша за сравнение е вкарала 22 милиона, което отново не е огромно число на базата на нуждите, но пък съпоставяйки с България, нали, доста голяма разликата. Дори една Хърватска е с 2 милиона, Румъния с 5. На тия цифри се вижда вече огромни разлики. Да, ако видим тотално сумарно в различните фази на рисков капитал... Казвайте на коя редица и коя колона да гледат зрителите. Да, ами може да видим на първата, т.е. там където пише България, т.е. втората колона, втората редица, там пише 834 числото, това са 834 000 евро и може да сравним всичко вдясно. Е Хърватска, оттам Чехия, нали, по този ред може да сравним, нали, с специално инвестираните пари в стартап за годината, а най-отдолу, на втората колона, най-отдолу, където пише Total, всъщност може да видим ясно сумите, които са целият рисков капитал, който е влезнал в различните фази на рисков капитал в иновативни компании, така да ги наречем. И виждаме, че България е тоталната инвестиция, която е получена, в размер на 18 милиона. Хърватска 2, Чехия примерно е с 54 милиона. И така нататък може да видим ясно, че... Полша е 2 милиарда и половина. Полша, да, е с 2 милиарда и половина. Нали? Да, или Румъния, с които състезаваме, са половин милиард на практика. Румънците имат половин милиард, ние сме взели 20 милиона. Нали? Разликата е огромна. Така, доста значителна. Ако мина към следващото... Следващия слайд, моля. Да, да. Не този, но добре, този мога кажете, да обясня. Да, какво виждаме на този? Така, това всъщност е... дигиталните инструменти, които използват компаниите, малките компании, големите компании в България, в Централна и Източна Европа е втория ред и дигиталните шампиони, така наречените, всъщност последната редица, като тук е взета Швеция като пример. Така, анализиране на така наречения Big Data анализ или анализиране на голямата дата, всъщност едва 23% от големите компании в България ползват такъв инструмент. За региона е подобно числото 22%, докато виждаме, че примерно дигиталните шампиони използват почти два пъти повече. 37% от големите компании използват такъв инструмент. И общо взето няма да влизам в детайлност на всеки един инструмент. Те са Big Data, облак, продаваме онлайн и плащаме за онлайн реклама. Можем да видим, че България отново изостава от съседите си, използвайки тези нови дигитални инструменти и в големи, и в малки компании, и изостава изключително много от дигиталните шампиони. Тоест, липсата на употреба на такъв тип инструментариум води до една непрогресивна и неоптимизирана икономика. Това може да видим в момента, като отстъпваме малко от нашите съседи и отстъпваме изключително много от... нали, желания Запад. Да, може да видим... Следващия слайд, моля. Това го мина. Това го видяхме. Следващия. Така. Какво виждаме тук? Така.
Тук виждаме съпоставеност на, на въпросния рисков капитал в България, Централна Източна Европа и Европа, като в България основният капитал, в който влиза, е така наречения стартап, т.е. това са на... малък процент е стартап капитал, който е за рано стартирани компании, сийд капитал, който е за компании, които вече са намерили някаква пазарна реализация, макар и малка, и започват, нали, от семка, сийд означава семка, нали, започва да расте цветето нагоре. Докато виждаме, че в Централна Източна Европа региона има и пари за малко вече за така компании, които имат доказан бизнес модел, правят, генерират обороти и на тях им трябва пари, за да могат да вземат глобално присъствие. Аз може да обясня по тази таблица нещо, което е. Значи, първо да кажа и за прените, които видяхме, че в България специално тази първа таблица с парите, които до момента бяха инвестирани от няколкото фонда, на практика станаха чудеса. Тоест, нали, създаде се една цяла общност от сигурно над 1000 компании, които правят супер интересни неща. Да. Така че се показва, че макар, нали, с не чак толкова много пари се постигат някакви резултати. Но факт е, че това не са достатъчно, понеже този вид бизнес се прави с пари. И съответно, последните няколко години нямаше пари за стартиране на бизнес на практика. Имаше пари, ако вече си стартирал, да ти се помогне на следващия етап, а обаче беше, нали, много компании седат и чакат, нали, постоянно да се отвори, нали, някой нов фонд, нещо друго, някой да им помогне. Нали, тук е и това, което че в България трябва да си го изградиме, да имаме така речените ангелски инвеститори, т.е. тия хора, които вече са успели в бизнеса си, имайки пари, нали, купили си вече, нали, управили си живота и имат някакъв ресурс, който могат помогнат, нали, други млади хора, те пък да стартират бизнес. Аз искам да разкажа малко за ангелското инвестиране. Да, да. Всъщност, на практика ангелското инвестиране в България в технологични компании не съществува почти, или ако съществува, много, много малко. Попал няколко десетки човека. Да, има няколко десетки човека, да, които се знаем по имена, нали, се познават взаимно, но изключително малко и ограничено е, защото българина все още има, говоря за българина с пари, има консервативен начин на мислене върху инвестициите, които прави. Наскоро имахме среща с фондовата борса и работиме с няколко такива венчър фонд капитал или фондове за рисков капитал. Ако не е в недвижимо имот, нали, някакси, ако не го разбираме, не можем да го пипнем, нали, не можем да го, така, да го видим наживо, не инвестираме. А хората на Запад, особено в Щатите, те са, обединяват се в синдикати, в групи, разпределят риск си, диверсифицират инвестициите си, така че да могат, да, макар и стартапите да имат висок риск, всъщност една хубава диверсификация. Дет се казва, ако 90 стартапа от моето портфолио фалират, един, ако стане както трябва, избива инвестицията за всички останали 90, та я дава многократно отгоре. И хората го знаят това нещо и приемат риска. Изобщо нивото на боравене с риск на български инвеститор има нужда от образование, има нужда да види добрите примери. И добрите примери също са в нашата асоциация. Ние, нали, с радост правим такава връзка между инвеститори и стартиращи компании. Казваме, ето това е компания, която сега, макар и да е малка, може да порасне, може да бъде така наречена еднорог, или компания, която има оценка над милиард пазарна оценка. И започваме, нали, да образуваме. Тоест, ние имаме функции на будители, да образуваме всъщност, да показваме. Точно това така. Са компаниите, те са интересни, те могат да направят голяма възвръщаемост на вашите пари. Да, не отричаме и риска. Стартапите имат голям потенциал да се провалят, но така е, каквото е, да, така е, така. Но мъдрият избор, нали, и всъщност диверсификацията на портфолиото при инвестиране е важна. Да разкажем за законопроекта, за който по принцип работиме, защото след това мога да кажем за следващите стъпки, които си мислим, защото следващите ни стъпки след този законопроект са точно в тая посока. Като говорим за законопроекта, един от въпросите, основният въпрос е какво може да направи държавата за вас, парламента какво може да направи за вас, за хората, които искате да създадете условия да се развиват тези нови индустрии, тези начинания. Как да направим така, че чрез нашата мисъл да привлечеме инвеститори? Как може ние да развиеме продукти, които да направим България значим фактор на местно ниво, а не само износ на кадри или да бъдем само някакъв кол-център на голяма корпорация, или да захранваме Microsoft или някой си, да ги захранваме с продукти. Тоест, сега искат да направим законодателни промени, които вие ще чуете,
които биха могли да развържат ръцете на този бизнес. Слушаме сега. Преди да влезем в конкретиката на законодателните реформи, които Добри ще разкаже, аз искам да кажа какво може да направи държавата по принцип, нали, това е такова генерално правило. Това е да има добра чуваемост и приемственост на хора като нас. Не казвам на нас, а казвам на други като нас, защото в нашето обкръжение започва да се появяват и други интересни асоциации, които също правят интересни неща. Но трябва да има чуваемост и трябва да случват нещата бързо, сравнително бързо. Тоест, когато отидем и почукаме на вратата, вратата да бъде отворена и да имаме възможността да изкажем това, за което сме дошли. Давам само пример. Един от законопроектите, който Добре ще разкаже, е стартъп визата, която искаме да вкараме. Търсейки добрия пример в Европа, се обадихме абсолютно на случайен принцип в Министерството на икономиката в Холандия. Дигнани човек, който отговаряше за стартъп визите, и 2 часа проведохме разговор на английски с този човек, който ни обясняваше как работи това нещо. И как не работи. И как не работи. Казал, внимавайте с това. Внимавайте това така... напред това. Нали, това сега нека бъдем реалисти. Ако някой се обади нормален човек в нашата администрация и се опита да събере информация за, примерно, синя карта или някакъв съществуващ закон, могат да споменят майка му. Да. Примерно. Да. В най-добрия случай. Или просто скоро няма, никой няма да му вдигне телефон, никой няма да обърне внимание. Така че. Давайте го за пример. Това, моля ви, когато внесете законопроекта, ако ми разрешите, ще го кажа пред трибуна. Какво вие сте чули и как тамошната държава посреща будни момчета като вас извън Холандия, да, и как обръща внимание на тези хора, тадано вие да си дигнете от тук и да отидете да работите там. Да. Това е начина. Беше впечатляващо. Да. Наистина беше впечатляващо. Ние останахме изключително изненадани. Нали, ставаше въпрос, прехвърлиха от една централна администрация към конкретния човек, който може да реши проблема ни. И проведахме 2-часов разговор с този човек, който ние бяхме, меко казано, впечатлени. Не само впечатлени от това, че изобщо ни обърна внимание, а и от качеството на разговора, което имахме. Този човек беше изключително обстоятелствен, съчувстваше на нашите потребности и така се постара ние, нали, да получим нужната информация. И той е консултант на ниво, който ви дава ясна консултация, а не човек на някой си, за да вземе 5 лева там. Абсолютно. И който да го разбереш в първата минута, че не знае нищо. Да. И този човек е гид. Той ви развежда. Той ви води из дебрите на администрацията, за да може вие да получите услугата, так пак както казвам, тадано вие да се решите там да отидете да инвестирате. Да, да. Чудесно. Добре, дайте, да, като говорите, да, господин Иванов, като говорите, давайте добри примери от света, които искаме тук да станат. Защото, гледайки добрите примери, ние в най-лошия случай трябва да се опитаме да ги подражаваме, едно, а защо не и да ги минем, две. Аз направо ще кажа това. Само преди това, аз искам тук момент обаче все пак да кажа, че ние сме длъжни да отправим благодарности към Министерството на икономиката, защото те ни чуха. Реално приеха ни, имаше проблем с диалога по някой път, но като нали, във всяка една връзка всеки има разбиране по темата. Да кажем, че... Но почукахме на вратата, тази врата беше отворена, така че това е важно да се каже. Да. Както и при вас, между другото, защото каквото идея ни е това, че се свързахме с нали, хора в парламента и това, че ни беше отворена вратата и че в момента сме тук, ние това го оценяваме, защото това е пример, че може да се работи с всъщност държавата. Да. И не напразно, както Валери Симеонов и телевизия СКАТ и Националния фронт за спасение на България, сме колегата също Християн Митев, който изрично така помоли, ние искаме да дадем аудитория, да дадем възможност, да дадем представене и вие много телевизии сигурно ще обиколите, но отворени сме да представим на българската общественост младите предприемачи, хората, които правят нещата да се случат, да се връщат нашите млади българи, синове, дъщери, да се връщат в България и тук да развиват бизнеса си. Да. Така, господин Иванов. Добре, аз 30 секунди въведение. Колкото трябва, имате време. Всъщност, ние имаме около 500 компании, които са членове на Българската стартъп асоциация. Браво. Като ние питаме компаниите какви проблеми имате. В крайна сметка, какво трябва да се промени в България, за да правите по-добре бизнес тук? Какво сте видяли в чужбина, че работи добре и би било добре да го има в България? И на база на това буквално имаме стотици предложения за законови административни промени. Като ние се стараем да ги сведеме до конкретни алинеи. Тогава, конкретни възможно ли е, след като работим по този закон, който сега се опитваме да дадем свобода на работа при вас, всичко, което вие смятате, че може да подобрим за
тотална икономическа свобода на бизнес, да, така да го кажа, да, грубо и твърдо, да го предложим на зрителите, да го предложим на Министерството, разбира, да го предложим на нашите колеги. На нас да ще сме благодарни. Готови ли сте? Да, разбира се. Давайте, ще го работим като, заедно. Като, понеже да не са на парче тия промени, изследвахме много други държави, 30, всъщност, да, защо всеки иска да прави там бизнес и съответно ги обединихме всичките тия предложения в някаква визия, която включва как да се трансформираме България, икономиката от това, което е в момента, към която в момента до голяма степен въртиме едни пари в сферата на услугите, да, на вътрешното потребление, как всъщност да се трансформира в износ на продукти и услуги високо добавена стойност, които стъпват върху научно-развойна дейност. Другото е, ние го наричаме, както се казва и предаването, Европейския стартъп инкубатор, как България да стане точно това. Тук идеята е как България да стане мястото, където от цял свят компаниите, когато идват този тип стартъп и компаниите с иновация, когато идват в Европейския съюз, да избират да дойдат точно в България. И това е свързано с третата част от визита ни, която всъщност е точно това с изпреварването. Ако за всичко друго ние се опитваме да видим моделите на другите държави, как да си решим проблемите като тях, тук ни е идеята как да ги изпревариме. Като там идеята, нашата хипотеза е, че България никога няма да бъде световния лидер в момента традиционно големите си индустрии. Обаче в така наречените индустрии на бъдещето, като автономните автомобили, като например дроновете и еркрафт, около биотехнологиите, около изкуствения интелект, много въпроси, ако България, ние не чакаме Европейския съюз да го измисли законодателството и ние да го препишеме, а ние изпреварващо създадем добрата среда, включително и законодателната рамка. Това е начин ние от една страна да привлечем инвестиции, ноу-хау, бизнес, хора тук, от друга страна всъщност да сме позиционираме отрано там, където света ще е след 20 години. И това целиме с всичките тия предложения. И ние всъщност началото питахме компаниите, добре, откъде да почнем, защото ние не можем да правим стотици неща едновременно. И, нали, демокрация, гласуваха нашите членове, откъде да се почне. И това са ние всъщност двата законопроекта, които в момента мислиме, че би трябвало да са в Министерски съвет в момента входирани. 10 месеца минаха през работни групи. И съответно едното е изменение в Търговския закон, което идеята беше да се разрешат проблемите, които в момента съществуват, с няколко инструмента, които уреждат отношенията между собствениците на бизнеса и техните инвеститори и от друга страна между самата компания и служителите. Това са така наречените договори за вестинг и сток опшън договори, които може би да ги обясна с, да, някои думи по-означават. Това всъщност е начин, по който даваш собственост в случая на сток опшън на служителите си, например, в случая на вестинг на някой, примерно, може да е инвеститор или друг ключов партньор, който влиза в компанията. Като идеята е, че в момента в България, ако имаш едно ООД, начинът, по който даваш собственост, е отивате при нотариуса, нали, общо събрание, първо нотариуса, вписвате и човека получава някакви дялове. А тук, което е много голям проблем, защото всъщност повечето стартъпи или млади компании се провалят точно, защото се изпокарват основателите. Нали? Тръгнали се 6 месеца. След това някой се фане, изпокарат се и приключи целия бизнес. А тук се казва, окей, аз ще ти дам на теб собственост. Примерно 5% от фирмата ще я раздам на някой човек или 10%, обаче няма да ви ги дам днеска. Ще имам един договор, който казва, че в следващите 4 години ти ще си получиш тази собственост. Всяка година примерно ще получаваш по определен процент. Ако ти изпълняваш определени неща, ако все още си в бизнеса, ако си докарал тия клиенти, които си обещава, ако си постигнал някакви резултати, които са били важни за фирмата. И тогава всъщност се дава една среда, така че от една страна да много по-безопасно да ти влизат съдружници и от друга страна да можеш да насърчиш твоите служители, защото в момента в 21 век в България хора не достигат и не само за иновативните компании, те не достигат и за традиционните индустрии. В момента за което и да е производство или някакъв бизнес традиционен, да си задържи младите хора е много трудно, защото тия хора знаят, веднага си казват, аз същите пари за същата работа в Германия или някъде другаде, в Холандия ще взимам много пъти повече пари и ще живее по-добре. И съответно заплатата и отпуските в някакъв смисъл като инструменти за насърчаване на персонала, те не са достатъчни. И младите хора имат нужда да се чувстват въвлечени в бизнеса. И всъщност, ние примерно си говорихме наскоро с този хърватина, който създава най-бързия електромобил в света, който го прави в Хърватска. И той ни беше казал, аз имам 800 служители и всичките 800 служители имат такива договори за някаква съсобственост на фирмата. И всеки се чувства част от тая фирма, всеки се чувства, че успеха на фирмата му много си на него успех. И реално това пак е една цяла култура. Ние сме си говорили примерно с българи, които, нали, са работили в щатите или чуждестранни компании, че там ти не гледаш колко ти е заплатата. Ти гледаш всъщност, той е точно сток опшън по
какъв е, защото ти знаеш, че примерно ще взимаш 10 000 долара заплата, ще, нали, годишно примерно 120 000 долара, за България, нали, цифрите са различни, а обаче знаеш, че всъщност един ден ти получаваш примерно половин милион долара или 1 милион долара на куп, само защото примерно си изпълни определени неща. И тебе това ти е важните пари, които ще получиш. Аз попише там. Бих добавил само, да, че няма компания в щатите специално, стартап, стартираща компания, която на служителите си на ранно, най-първите служители, примерно до 50-тия служител, да не раздава собственост на компанията. Няма. Това просто е закон и е стандарт в индустрията, който в България ние тепърва започваме да го разбираме като потребност, а пък за да може и законодателството да отговаря на това нещо, нали, всъщност ние това се опитваме да решим, да дадем тази нова компания, която се казва договорно акционерно дружество, която е нещо по средата между акционерно дружество и ООД, че компания, която е лесна и бърза за създаване с капитал от 2 лева, но пък има цялата гъвкавост да даде всички тези модерни инструменти, които вече на Запад са практика от десетилетия. Нали, отново създаваме една инфраструктура, която наваксва това, което сме пропуснали през последните няколко десетилетия. Като на нас идеята ни е, че не откриваме топлата вода. Нали, ние изследвахме в началото, много ни харесваше да видим как го правят в Щатите, как го прави Израел, как го прави Южна Корея, как го прави Сингапур или Англия. Обаче, нали, в някакъв момент видяхме, че ние имаме съвсем различна правна система, т.е. нали, да вземем нещо от тях като идея, не може да го копираш тук. И почнахме да гледаме всъщност как другите държави, членки на Европейския съюз, които имат като нашата правна логика, как те ги решават тия въпроси. И видяхме в Люксембург и в Франция, че всъщност това дружество, което те използват, SAS, се казва, то е създадено 94-та примерно във Франция, точно за решаването на тия проблеми, които са на стартъпите. Последните 5 години се зарегистрират повече САСове, отколкото ООД-та. На практика то дава възможност на традиционния бизнес да почне да прави бизнес, както се прави в 21 век. Ние сме си говорили, понеже влякохме в процеса на писане на някои от най-големите кантори в България, някои от, нали, хората, които са бащите на търговския закон, нали, те, нали, слушахме тяхната обратна връзка. И нали, този коментар някои пъти го бяхме чували, че наистина търговския закон в момента урежда отношения като през 19 век в някакъв смисъл. А в 21 век наистина просто реалности са други. И всъщност това вид дружество, то от една страна е много лесно достъпно. Тоест проблема с традиционното АД е, че тия 50 000 за една компания, която сега стартира и регулациите, под които пада, всичките начини на управление, това за едни трима студенти, които се опитват да видят има ли смисъл в това или не, това е абсолютно непостижимо да го направят. Mm-hmm. Тоест то е лесно достъпно. Естествено, то не може да се пуска на борсата, тоест, нали, не вкарва риск вече нататък. И дава целият инструментариум на сегашното АД, даже плюс много още гъвкавости. Тоест, освен че можеш да имаш различните класове, акции, облигации и различни неща, ти имаш много гъвкав начин да направиш структурата. То затова се казва договорно, защото на практика, каквото напишеш в договора, когато го учредиш, то действа като закон. Mm-hmm. И нали, това е на въпроса, понеже преди предаването си говорихме какви са рисковете и какви са нещата, които по някакъв начин трябва да се внимава. Това е, че създавайки това дружество, вече самите основатели не е както сега, нали, влизаш в Google, като правиш някакво ООД, виждаш копи-пейст на някакъв дружествен договор и го пускаш и кажеш, после ще се разбираме. Тук какво пише, всяка дума е много важна. И после, нали, ако някой питава мен, що ме прецакаха, тук да го напишеш правилно, да го четеш, какво подписваш, всъщност става важно, ама това е зрялост на бизнеса. То не би трябвало да копираш такива важни договори по принцип от интернет. И съответно, нали, както структурата е гъвкава, така и отношенията вътре са много гъвкави, много лесно достъпно е. Ние сме заложили да няма връзка между минималния дял и капитала, т.е. да може и 2 лева да е капитала или 1000 лева да е капитала, да го разбиеш на каквото ти трябва. Понеже в момент се получава един проблем, че, нали, мога да дам директно, ако е 1000 лева капитала на една фирма, влезе ли нов съдружник, то е обикновено с 10%. Ако влезе, се дига капитала. И сега 1111 или 1112 лева ще стане. И това закръгляне, ако това е инвеститор, който си дава парите, примерно дава ни 50 000 лева, ако тая фирма вземе да стане за стотици милиони, той от това, което губи от закръгването, ще загуби повече пари от инвестицията си. Да. Това не е по принцип логично да бъде така. Така че това сме го заложили, както сме сложили едно интересно нещо, което се нарича променлив капитал. Нали, това дава една ножица в рамките на 12 месеца, защото всяка година трябва да си обявиш какъв е капитал в момента. Но в рамките между двете обявявания да можеш всъщност да варираш в някаква ножица. Примерно да кажеш между 1000 и 10 000 лева, вътре можеш да правиш промени без да ги обявяваш. Проблема, който това решава, е, че ако наистина имаш такъв, например, option pool за твоите служители,
Ако имаш примерно 30-40 човека, които са на различни месеци, различни неща, ти някакъв момент се получаваш, ти всяка седмица трябва да ходиш в агенция по писванията, да продължиш сега, малко ще мръднем на тук, малко ще мръднем на там, което това не е изпълнимо. Трябва да има, нали, някаква свобода. Това е практика, която е често използвана и всички тия неща да не са топлата вода. Аз да мога откриваме. Да го обобща всъщност, защото нали, звучи, на първ поглед звучи като едно сложно нещо. Но всъщност това е една далеч по-опростена структура от текущите такива. Да, хибридна е, но идеята е наистина да се използва за по-лесен подбор на хора, да намали администрацията и да даде гъвкавост на отношенията между собственик и инвеститор и собственик и съдружник, собственик, между съдружници и между собственик и служители. Това е втората част на това всъщност е, нали, всъщност другият проблем, който решава това дружество, е така наречения конвертируем заем. Това е най-често използвания начин за инвестиране в една компания, е така наречения конвертируем заем. Това означава, че, например, аз давам едни пари на една фирма и казвам... Като инвеститор? Като инвеститор, да. Аз ги давам като инвеститор и казвам, аз след 5 години ще имам правото да реша дали всъщност срещу тия пари аз ще получа дял при определени условия или ще си получа парите обратно. И съответно... С лихвата. Това, да, е, заем, нали? Форма това заем, е форма на заема, която обаче може да си се върнат парите, може да ги получиш като дял, обаче след 5 години или след 10 години, когато сте се разбрали. И в момента под нашето законодателство този договор е изцяло пожелателен. Тоест по никакъв начин, дойде ли деня, в който ти трябва да си получиш, например, дяловете, аз казвам, искам си дяловете. В този момент едно при едно ООД, то ако не свика общо събрание, ако не отиде при нотариуса, ако не отиде в агенция по описването, аз може да имам какъвто си договор пожелая. Няма да се изпълни. Нали, мога да ги съдя, това може да отнеме години и след години, нали, може примерно, нали, да се получа някакво обезщетение. Обаче през това време, нали, тая фирма, примерно, ако е била с много добър потенциал, растяла е, примерно, някой голям като Google решил да ги купи за десетки милиони. Аз това цялото нещо съм го изпуснал, защото не съм бил вътре, ще получа накрая нещо си. И всъщност това дружество дава възможност да се даде такава защитена среда, така че този вид договори да бъдат изпълнявани, което е много важно, защото ние, имайки 500 компании членове, някаква немалка част от тях, примерно със сигурност над 20%, са регистрирани извън България основните им компании. Т.е. те в България са оставили, например, програмисти, някакви хора, които нещо правят на основния им бизнес, вече примерно в Великобритания или в Штатите, някъде другаде. И то точно защото растейки, в един момент идва един инвеститор от чужбина и казва, аз искам така да ви дам парите, обаче под вашето законодателство аз няма как да го направя. Така че сега регистрирайте се в Холандия, регистрирайте се в някъде в Великобритания. Аз искам да добавя, че и това вече не са български. Изтичане на капитал, който може да остане в България. Това са данъци, това е много важно, това е изтичане на успешни истории, т.е. компании, които вместо да са български, това са чуждестранни компании. Да, от българи, обаче, нали, ние губиме по този начин и пари, губиме успешните си истории. Аз искам да върна малко лента назад. Тоест, само да добавя, тоест, зрителите, да им стане ясно, че чрез промените, които вие предлагате, дава възможност на инвеститори да участват, да се включат успешно и да участват в инвестиции в българските дружества, без да ги принуждават по този начин да отидат в чужбина и там да си плащат данъците. Защото сега казва, аз ще участвам, но тъй като вашето законодателство не разрешава да участвам по този начин, който аз искам, и това са бели пари, да го кажем. Това не са някакви сиви пари. Това са много чисти пари, да. Чисти пари. И тогава се принуждават нашите компании да регистрират дружество в Холандия или на друго място, за да даде възможност някой да даде парите си да участва в тази компания. Така че начинанието е чудесно, защото ще даде възможност на тези 500 компании, участващи в асоциацията и не само, такива, които те първо ще се присъединят, такива, които не участват, но припознават възможността да привлекат капитал, ще им даде възможности да с нови условия, с по-гъвкава политика, да даде възможности да влезе капитал. Така ли? Да. Така е. Добре. И бих добавил още едно нещо за това, което говорихме, за създаването, нали, на среда за ангелски инвестиции, които липсват в България тотално. Това дружество няма да е магически фокус, който ангелското инвестиране ще създаде, но ще е среда, в която да подпомогне за по-голямото, за увеличаване на процента на ангелско финансиране в България също. Okay. Тоест, това конвертируеме заем, за който говориш, добре, това е най-разпространения инструмент за финансиране на стартиращи компании, пак, нали, на Запад. И проблема, че не може този конвертируем заем да бъде лесно осъществен в текущата инфраструктура, е сериозен, така че
махайки тази пречка, се надяваме това да е, да е една стъпка по-близо до създаване на, на тази нагласа за инвестиране в, компании на, ранен етап. Този конвертируем заем, когато сме го дали сега, даваме половин милион сега. И след две години се решава, че предпочита да бъдат в акции. Да. По каква цена? По акции на предоставяне на заема или по време на решаване, че трябва това да го обърне в акции? Това е, че е в старата дата. Това, както се разберат в договора, не договорка, но най-често е според цената, която е била в началото. Да, но е, тъй като за, инвеститора би имало много смисъл, нали, да така най-безболезно да се случат за него нещата, нали, най-финансово изгодно за него, обикновено е по момента на цената на акцията, в момента на, на оценката на компанията, в момента на даване на парите. Но и в защото момента, тук не, няма акции, нали? Все пак именно, говорим за ООД. Но и в момента, драги зрители, когато примерно след половин година или след една година реши инвеститора да превърне своя заем в акции, да, той де-факто оправя положението, финансовото положение на дружеството, защото то този заем вече не фигурира в баланса, да, като заем. Абсолютно, абсолютно, да. Този заем вече е в част в акции, т.е. Още с ставайки акционер, той е с едни гърди напред, защото финансовото положение на дружеството се подобрява. Да. Аз нещо да кажа, между другото, понеже всичките тия стотици предложения, които имаме, много пъти сме си говорили, че да, ние може да промениме начина, по който се случват инвестициите, по който компаниите правят бизнес тук. Обаче, накрая нещата оперират до начина ни на мислене, на ценностите ни като народ. Много пъти, нали, като стане въпрос защо са така нещата, отговор е, защото всъщност ние така си го правим. Ние си имаме някакви по различни причини, но тежко обремененост в начина на мислене. Един от тия проблеми, които имаме, всъщност е страха от провал. Значи, дали, има различни статистики, които показват колко всъщност малко българи са готови да бъдат предприемачи. Нали, това го дават под 5%. Повечето българи не искат да бъдат предприемачи. А това се възпитава в училище, това се възпитава още в детските години и то се възпитава с най-важното. От най-важните неща е, понеже ние двамата в щатите сме учили някакви неща, там те насърчават, пробвай, провали се. Нали? Въобще ни хвалят те, като се проваляш и се цени да се проваляш. Да. Докато тук, нали, ние понеже двамата и в училище по някакъв начин сме и преподавали, нали, сме помагали по уроци неща и го виждаме как, нали, ние, примерно, аз разказвам за нещо в училище, някой дете дига ръка, задава въпрос и учителката: Иванчо, ако още ни път зададеш толкова глупа въпрос, нали ще ти изгона? И ти кажеш, ма не, нали, насърчете го, това е добре, че пита. Точно, и всъщност, нали, ние трябва като по принцип, едно сигурно от стратегическите важните неща като народ, ние да си изградиме тая смелост да рискуваме, това желание, нали, приемането на провала като нещо, което е нормално в живота. Има си даже термин, американците има такъв термин, който се казва проваляй се бързо. Е нещо като мантрата на стартапите. Тоест, не си губи времето, ако виждаш това, което правиш, няма бизнес зад него, напротив. Губи го бързо, губи го, и продължавай. Почва следващото. Да, нали? А тук, нали, срам, че си фалирал, примерно. Тук е, да, голям срам, защото ние двамата сме живяли фалита на компания, ние сме минали по 100 път, даже няколко пъти и знаем, нали, дори как се закрива една компания, която е една от битките на нашата асоциация. Да, това трябва бъдеш, да се ускори, нали, доста като процедура. Несъстоятелно си и фалит, нали, разликата между двете и разликата между това един завод да фалира и разликата между това един млад човек да се опита да стартира бизнес и той да не успее. Това трябва да се третира различно. Това са различни работи. В момента, нали, в нашето законодателство почти няма разлика като същината, но това са част от бъдещето. Но това е много важно, защото по този начин да можеш на този млад човек, на тези млади хора да им дадеш, да, приключваме този бизнес, да спрат да се занимават с проверки, с одити, с данъчни отчитания или други, да стартираш нов бизнес, да стартираш нов продукт. Значи, то, едното е за нашите хора е много важно това нещо, а другото е, ние вместо нон-стоп да говорим темата защо българите отиват в чужбина, ние трябва да се пробваме в място, където хората да искат да идват тук. Да, да. И част от това нещо обаче за един чуженец е, че него го интересува аз, идвайки в България, да си лесно да стартирам, да имам гъвкавост, ама и лесно да закрия. Т.е. ако се прецакат нещата, не после този човек една година да го влачат и, нали, той да седи и да викам, аз вече, нали, примерно съм някъде продължил ми е живота, а пък тук нон-стоп да го търсят. Това е много важно. Точно това, да, което говорихме още в преди няколко дни и в началото на предаването, те се опитват да подобрят средата на бизнеса, да подобрят условията на бизнес, да подобрят, да дадат икономическа свобода. Истинска икономическа свобода на инвеститорите. И тук, в случая, вместо инвеститорите, които са и рискови играчи,
вместо да играе някъде си хазарт, да, може спокойно да прецени, да анализира, да участва в рискови начинания и в тези рискови начинания с негова помощ от рискови стават по-малко рискови, безрискови, да, успяват. От 10 компании една да заработим, че то са многомилиони и многомилиардни компании стават. Примери много. Ето, примерно, големи играчи, които сега са мултимилионери по света, по един или друг начин в някои от тяхните начинания не са успели. Mm-hmm. Онзи ден давах създателя на Windows, създателя на Microsoft, който казва, че де-факто част от нещата, защото той не ги е направил, има Apple. Да. Yeah. Или част от нещата, които той не е направил, има Google. Mm-hmm. Тоест, Google има съответните направления. Тоест, извода е, че в някои неща си пропуснал възможността, но си имал среда, където да я стартираш. Тук все още я няма тази свобода и среда, и тези млади хора искат това. Среда. Среда, в която стартъп предприемачи, рискови играчи, новости и идеи да намерят среда, която да даде възможност бързо инвеститори да се включат, за да може тук да идват, а не да ходят в Холандия или някъде друга. Това е много важно, понеже нас много пъти ни питат, добре, за какво се борите толкова, какво значение има къде е компанията, какво значение има къде. Чудесно. На нас наистина каузата ни е това да са компании, които да са тук. Нашите компании да остават тук, инвеститорите да идват тук и чуждестранните компании също да идват тук. И в крайна сметка това нещо да развива нашата среда, защото ние сме на по 32-33 години. Тук са вече, нали, децата ни, семействата ни, ние искаме да сме тук, искаме децата ни продължат да бъдат тук и ние наясно сме, че. Да, пак да го кажа, отговор на всички тия социални въпроси, които се дават, с 100 милиарда лева брутен вътрешен продукт, както и да го разделиш тия пари, те просто няма да се получи по този начин. Ние трябва всъщност да си помогнем държавата ни по много по-бърз темп да расте нагоре, за да може всъщност да има и пари за отговора на всички други въпроси, които изникват. На тях им казах миналия път в разговор, че ако не успеем сега да създадем масова среда за цяла България, да бъде страна на стартъпите, страна на възможностите и на добрата среда, поне да се опитаме да създадем стартъп зона. Mm-hmm. Индустриална, свободна за бизнес зона, в която зона всички млади играчи, предприемачи, други, да имат свободна икономическа зона за подобен род действия. И в тази зона да има възможности за и привличане на стартиращи компании, и възможности за свобода на реализация и на акции, и на начинания. Така че, твърдо сме решили към всички вие, които гледате предаването и участвате между тези 500 компании, към всички вие, които искате да се включите, така че и вие, и всички ние трябва да създадем тази свобода на бизнес. Така ли? Да. Така, кой е следващия? В следващото начинание. Защо е толкова важно? В голяма степен го казахме. Защо тези законови промени, държавата да помогне? Какво още законодателно ще искаме от законодателя да направи? Освен тези промени, които споменах. Така, другата законодателна инициатива, която всъщност паралелно работим в асоциацията, е внедряване на стартъп виза. Какво представлява това нещо? Най-образно казано, това е бърза писта за предприемачи извън Европейския съюз да изкарват право на пребиваване в България, доказвайки, че те ще развиват иновативен бизнес. Тоест, това е една инициатива, която отново България е една от последните държави в Европейския съюз, която има такъв тип виза. Но това е една инициатива, която събира... Това към инвеститор ли ще бъде насочено? Не. Или към работника? Към предприемач. Към предприемач. Към предприемач. Към хората, които искат да достигнат до Европейския съюз, до пазара на Европейския съюз, които избират България, защото България има добри данъци. България все още има цена-качество служители, които са така на доста високо равнище, специално в IT-индустрията и в дигиталната индустрия като цяло. Но
в момента да бъдат тук, ние имаме член украинска компания, която е налява милиони за R&D, за развойна дейност в България. И тази, основателите на тази компания нямат право на пребиване. Да, биват две години, в които... Тогава, може ли в неделя ще имаме с професор Угърчински едно предаване, касаещо визите за инвеститори, инвеститорската миграция, в която те искат тук да живеят и тук да се преселят, докато вие искате само да има виза, просто за да, да участва. Не, искаме да са тук. Въпросът е, че визата е основанието да получа след това пребиваване. Тогава, може ли в предаването още сега ще говорим, аз ще задам съответните въпроси, ще ви звънна, за да може да поговорим на тази тема, за да я доразвиеме. Разбира се. Браво, чудесно. Тоест, как биха могли едно на друго и съответните начинания да се припокрият. Аз искам само да доразкажа, всъщност това е, това няма да реши кой знае какъв проблем с кадрите в България, но има един брандов, така, позиционира България като международен играч, който приема таланта, който казва: добре дошъл си тук да развиваш твоят бизнес. Нали, страха, големия страх беше да не виждат случайни хора, които, нали, да експлоатират този нов тип виза и, нали, да създават неудобства и нередности, като, нали, ние работихме тясно и с ДАНС, и с МВР, и с външно. Това бяха, нали, 10-11 месеца, които ние преговаряхме много така надълго и на широко, и, нали, хората от съответните институции изказах своите страхове, казах, нали, това не трябва да се превръща в портал. Идеи как да ги решим, нали? Да, всъщност ние затова тогава се обадихме в Холандия, в Министерството на икономиката, да ги питаме: вие, вашата стартъп виза на какъв принцип работи, нали? Обяснете ни малко, че тук ние, нали, ДАНС и МВР напитат аджиба как ще справим с тия проблеми. А тяхния ДАНС, а тяхното Министерство на вътрешните работи, нема, те не си вършат работата? Да, абсолютно. В крайна сметка, нали, без да влизам в детайли, ние всъщност измислихме един така доста надежден процес, в който ние смятаме, че може нещата да се случат по абсолютно коректен начин и в който България ще има реална възможността да селектира наистина топ умове от страни извън Европейския съюз, които да дойдат тук, да стартират компании, да наемат български специалисти и да създадат нови работни места. И да се докарат тук инвестициите. Общините си идват с парите в крайна сметка. Да, също. Да. Така че това е втория законопроект. След договорното акционерно дружество, стартъп визата са двете колони, върху които Българската стартъп асоциация работи в момента и върху които, нали, има нужда от подкрепа, за да се случат реално и да бъдат гласувани. Сега, още веднъж искам да кажа към всички тези, които гледате предаването и сте част от тези компании, които участват в асоциацията, както спомена господин Иванов, 500 компании. Сега, към тях се обърнете. Какво очаквате от всички тях да ви помагат в тези законодателни промени? Защото когато дойде време да дойдете в парламента, вие трябва да сте сериозна делегация, сериозна група. Имайте предвид, че това се изисква не вие да си стоите, а те да идват двамата или пет човека, както идваха по-напред, а и в Министерски съвет, и на съответните презентации, защо не, и всички вие да се съберете веднъж, нас да поканите, ние да дойдем. Ние да дойдем там на място и да кажем: дайте да видим какво можем да помогнем на тези млади хора. Комуникацията между телевизия, между медии, между парламент, между Министерски съвет и вас, създателите на тези нови продукти, трябва да е постоянна. Защото ако ние това не го правиме, времето си върви. Всеки улисан в своята си дейност, да, в неговата фирма е най-важната. Но вие правите нещо, което всички трябва да знаят, че е в тяхна полза. Създавате среда. Опитвате се и създавате среда за всички тези, които са в България. Искат да бъдат в България. Искат децата им да са в България. Искат да се върнат в България. Така че безценно е. Хора като тях, които работят във ваша полза, работят в полза на създаването на среда, са за приветстване. Така че обърнете се към тях, каквото на вас ви е необходимо в предаването, защото имайте предвид, че е много необходимо подкрепата, когато вече законопроектът е вече влезнал в парламента, било на първо четене, да се почувства тази подкрепа на всички. И между първо и второ четене, активно участие, даже още сега, гледайки предаването, всеки от вас да запише предложение, които, какво може да подобрите законопроектите.
Какво може да подобрите в комуникацията? Как по-добре да се направи така, че дали ще бъде в цяла България създадена средата на чисто законодателно от естество, както се очаква и както го искаме, или ще бъде в отделна индустриална зона, но трябва да стартираме от някъде. Да. Това, което аз мога да кажа, е, че всъщност наистина най-голямата подкрепа ще бъде, когато излезне публичното обсъждане на сайта на StrategyBG. Тогава всеки може да заяви своето мнение, било то дори и с критики, ако има такива. Разбира се, това би било също полезно, защото креативната критика всъщност е полезна. Аз смятам, че нашите компании виждат изключително наясно с добавената стойност, която ние даваме като асоциация, и смятам, че ще има една голяма подкрепа по презумпция. Но още един път, нали, най-важното е на StrategyBG, като се появят нещата. Колкото повече коментари има, че това всъщност е добре, или ако не е добре, защо не е, за да може да го поправим, толкова по-добре. Тогава можем да направим предаването между първо и второ четене, даже веднага след първо четене, за да може те да видят до каква степен са нещата, и всеки от тях тогава, прищраквайки, бързо да дава предложения и промени. Да. Но е по-добре, подсказвам ви, това да стане преди първо четене. Защото тогава добре положена основа, по-малко ще бъде ремонтирана, по-малко обяснение ще даваме, по-малко ще е необходимо да обясняваме и да убеждаваме нашите колеги в парламента, защо налагаме промяна между първо и второ четене. Да. По-добре да са убедени още в самото начало. Така че работата те първа предстои. Сега, обаче, трябва да прекъснем за малко предаването, защото предстои реклама, и след това продължаваме с втора част. Говорим за стартъп компаниите. Говорим за малкия бизнес, който сега тръгва, стартиращия бизнес, и се надяваме и пожелаваме на всички вас бързо да направите среден бизнес, голям бизнес. Дай Боже и тук в България да говорим за новия Microsoft, новия Google. Защо не? Двама млади предприемачи, двама млади, които работят в полза на родния малък и среден бизнес, за създаване на среда на този бизнес, такава, че да даде възможност на най-добрите програмисти, било през синя карта, каквато с помощта на Валери Симеонов и Националния фронт за спасение на България и Обединение патриоти, и, разбира се, нашата управляваща коалиция, вече е факт, но все още бюрокрацията я има. Преди малко говорим с господин Иванов и след малко ще го помоля да коментира как може да я облекчим тази процедура в край на краищата, така че не те да се занимават 5-6 месеца с някаква бюрокрация, така че да докарат добър програмист от Украина било, или от Молдова, или от където е, а да стане бързо, както сега госпожа Меркел подготвя проект, в който пристига, ако щете от Мали, даден добър, необходим за бизнес средата, и то не само за високите технологии, специалист, и тя му дава възможността веднага да се включи в производствен процес, и след това бизнеса комуникира с държавата, за да може да гарантира неговата, как да кажа, неговата работа, да гарантира неговото прибиваване, да му осигури документациите. И ако той не става, си го връщат пак там обратно. Но хората са създали закон, в който предприемачът е той, който преценя, този ще ми свърши работа и ще ми трябва сега. Разбира се, без да пречим на нашите български работници, които първи имат възможност да се възползват сега. И то големи заплати, и то големи възможности да се включат на време в компаниите. Както казвам и както казаха преди малко, имат възможности и да получат акции в тези компании. Във времето тези акции могат да скочат до небето. Да. Кой е първи? Аз мога да кажа по тази тема. Там, откъдето тръгваме, е, че спекулира се колко е недостига конкретно на IT кадри в България. Между 50 и 70 хиляди човека липсват в тая индустрия.
на база на това, нали, синята карта е нещо, което това е правилният път на мислене. Нали? Това беше инструмент, който да. Беше нужен, но факт е, че първата година, ако не се лъжи, имаше 60 издадени сидин карти при този недостиг. Миналата година мисля, че има 225 или нещо е такова е цифрата, около тая цифра. Тоест, на фона на десетки хиляди хора, които ги няма, това, че са издадени десетки или 200 сини карти, показва, че нещо в процеса не работи. А в началото, когато тя тръгна, наистина сроковете, както са написани в закона, са направо добре, нали, ако се спазват тия. Обаче ние сме имали разговори, нали, с хората, които участват в процедурата и казват, вижте, срока дали е 35 дни, 15 дни или 2 дни ще ни го направите, аз пак ще го направя за 3 месеца. Защото просто така работи нещата, в смисъл, какво пише в закона, няма как да се спази. И оттам нататък, всъщност, то се вижда, че има някакъв проблем в самата комуникация между институциите. Тук са замесени доста, тук са замесени ДАН, замесени МВР, замесени са външно, консулства са замесени. Нали, има доста различни места, през които минава информацията. И ние от една страна сме подготвили един анализ къде в момента се чупи тази система. Това го направихме заедно с големите софтуерни компании, които те са тия, които така ли, че в момента взимат най-често кадри. И те са минавали много пъти през тази процедура. И имаме някои предложения как да се промени, като част от това предложение до някъде е свързано с в момента върху кой пада тежестта, т.е. че по-логично е работодателя да се грижи за много от нещата, а не, нали, работника да трябва сега да идва тук, дали да взима под наем някакви други неща. Нали, той човек още не е дошъл, трябва да дойде три пъти до страната, още не е подписал договор, не знае, ще му получи накрая гражданство. Нали, защото отнемаш 8 месеца това нещо в началото. 8 месеца това не е адекватно. Ти не можеш да си напуснеш работата, да кажеш, аз ще работя някъде, после 8 месеца да не знаеш, ама ще отида ли там или няма да отида там. Това просто не работи. И съответно, целта е да падне до 2 месеца, защото това е конкурентното. Повечето държави 4-6 седмици, ако сме на 8 седмици, това е добре, но това трябва да е за цялата процедура. И това е свързано и с промяна в начина, по който тече информацията между институциите. Ние това си го говорихме и с тях самите. Определено бихме имали нужда от подкрепа от правителството, за да стане, но големите софтуерни компании в момента са готови буквално да направят и да подарат софтуер, с който това нещо е свършил. Те от много пряк интерес, те са готови това нещо да се направи, да го подарят на държавата, ако трябва. Нали, това те трябва да си кажат, аз да не говоря от тяхно име, обаче, нали, въпросът е, че до там е стигнала нуждата, но има нужда, защото в момента част от институциите им се носят на папки нещата, той, нали, докато отида тия папки, тича се по улиците с някакви неща, това докато е така, те както и законодателството да се изменя, то все накрая опира до хора. В смисъл, докато зависи от, нали, човека да занесе папката, да я фане, да я занесе, това няма така как да се случи бързо цялото нещо. И имаме, нали, много, ще се радваме да, нали, тепърво да го говорим това като тема, понеже е нещо доста спешно, което трябва да се оправи. Влиза в тематиката, да, за дигитално управление. Електронното управление. Така болезнената тема, която е, да, широка. Доста. Да, доста широка тема. Представите ли си как в съвременните условия сложил папка под мишницата, да, от министерство на министерство стоят, чакат на опашки. То е срам. То е срам на работа. Приветствам това, което казвате. Е ли възможно този софтуер, който го имате, или който го предлагат компаниите, който би могъл да намали бюрокрацията, дайте го. Дайте да го направим демонстрация в съответното министерство или в парламент. Да покажем как на едно място с кратки и ясни кликвания бихме могли да спестим ходене по опашки, чакане, подаване на различни документи и да кажем, добре, бе, ето, подаряваме го на българското правителство. След като сме го дали, дайте по него в момента да работят всички тези, които работят по синя карта. И тогава вие всичките тези, които в тези компании работите, ще има възможности да си търсите и да намерите специалисти, които няма в България, които биха могли да ви помогнат за развитието на вашия бизнес. И обратно. Тези, както са направили съответната българска компания за софтуерната академия, вие тук може също да се обедините и да създадете ваш обучителен модул, в който всички тези компании да се опитат да обучават и да привлекат, що годе обучен специалист, но да го нагласят към своя бизнес, за да може да бъде полезен. Това реално почти всяка вече софтуерна компания има нещо, с което обучава кадри и хора, което... Сега, тук е един малко проблем е малко по-голям. И то е в едни число малко над 600 хиляди, което е броя на администрацията в България. И започвайки, нали, неизбежно е да влезем в света на дигитализацията на институциите, но всъщност това ще коства работни места.
И от тук идва един такъв... То не че ги коста, но коства ги от администрацията и това обаче има един куп други индустрии, които имат нужда от хора. Тоест, нали, това е парадокса, че на едното място са твърде много, а другите няма. Аз точно това искам да кажа. Да. Проблема е по-голям просто. Той трябва да се мисли малко по-мащабно и че всъщност тези хора, които в момента са в администрацията, трябва да се мисли начин за тяхното реадаптиране в една пазарна икономика и къде те биха били полезни повече, отколкото буквално да прибират едни папки и да ги оставят на едни бюра и да правят това по цял ден, защото нали, това не е оптимално. Така че сигурен съм, че големите софтуерни компании биха дали лесно решение на въпросните проблеми. Въпросът е дали ще има приемственост от държавата, така че може би това е апел, поредният апел за приемане на поне начин на мислене, сходен до близък до дигитализацията и нуждата от дигитализацията в администрацията. Просто да бъде наистина сложена някъде по-нагоре в приоритетите на управляващите. Така, сега няколко думички да може вие да направите пред нашите зрители, пред нашите колеги, пред хората, които гледат тук и от съответните ведомства, малко реклама за тези компании, които са ваши членове, тези 500 компании. По сектор ги групирайте, по интереси, по иновации, новости, по възможности за това да бъдат едни основни играчи по-нататък в съответния пазар, заради това, че са с някакво предимство пред световните аналози. Може да почваме. Кой е първи? Да. Аз направо ги карам наред, да, както се сещам, но има много, много интересни компании. Примерно има една компания, която тя е много популярна, става все популярна. Тя прави дронове, безпилотни дронове, които са за товари, тежки товари, а никъде да може да се замени. А, за тежки товари, не за нещо леко, да, само да снимам. Да, за тежки товари, нали, той един самолет е по-голям от това студио. Мисля, те са много големи самолети и това е, те са реално са на етап на развитие, на който прототипа им е готов и в момента търсят финансиране за големия самолет, който също трябва да направят. Това са основателите на тази компания си пуснаха бради в началото, казаха, че ще се избръснат, когато самолета вече е готов. Вече са доста така яки бради имат, така че те като са компания... ги покажем тук, да, през студиото, ще е брадато шоу. Да, те са, нали, хора, които това нещо го правят с, нали, вече по цял свят ги следят, спечелиха някои от най-големите състезания за иновация в света и това, което те правят, е доста впечатляващо. И впечатляващо се, това е свързано с самолетната индустрия и се случва тук в България. А това, което са спечелили като състезание за иновации, това можем да го покажем. Можем това беше преди 2 години някъде, Pioneers фестивала се казва, той е един от най-популярните за такъв тип компании в света и те бяха победителите и са българи. Да. Обръщам се към всички такива, които гледат и имат какво да покажат, да рекламираме, да представим българското производство, от какъвто и да е бил така и мащаб и бранш, имате възможността, ще ви покажем, ще рекламираме и ако успееме, даже тези, които от вас вече сте доста напред и сте готови да реализирате ваша продукция, ще ви съдействаме през търговските аташета на България. Да. За това да намерите пазарите навън. Колкото сте по-организирани, ето и самата асоциация може да помогне в случая, ще направим така, че да ви осигуриме контактите, за да може работата да върви. Да може да правим реклама на българското родно производство. Така, другите какви са? Имаме компания, която прави уникално по рода си вертикализатор за хора в инвалидни колички. Това представлява един робот, който буквално хваща инвалида през кръста и му помага да се изправи, да бъде прав, да се обслужва на гишета, на каси, в кухнята дори. Помага на инвалида да се изправят, буквално. И това е в сферата на социалното предприемачество, като наистина продукт е уникален по рода си и е страхотен. Този продукт, към тази фирма се обръщам по същия начин, може спокойно да направим връзка между вас и болниците за рехабилитация, между болниците за продължително лечение, между Министерството вас и Министерство на труда и социалната политика. Защото това, след като е български продукт, след като той дава възможността да подобри качествата на живот на тези хора, изпаднали в такова тежко състояние, че това е чудесно. Да, защото трябва да търсим такива, които са по Европа, по света, а ние имаме родно българско производство. Браво! Друго? Да. Има една от много популярните ни компании,
примерно правят възможност за отключване на различни, нали, вратик, дали ще е колата, дали ще е с пръстови отпечатъци, въобще, нали, по някакъв начин този тип по-модерни технологии, свързани с отключване, заключване, врати, тия неща. Имаме компании в образованието, доста те са си популярни, нали, които дигитализират процесите вътре в училищата. Те работят с почти всяко училище вече в страната. А това възможно ли е, което в сферата на образованието, като програма, като варианти, в който да махнем на децата тези тежки учебници и чанти, ами, и да дадем възможност да стане по-съвременно? Едната ни компания, която са ни членове, тя не че е наша компания, нали, те са, те дигитализират дневниците и начин, който комуникират, приемно детето закъснява за училище, родителя веднага получава съобщение, че детето му е закъсняло и, нали, веднага ти защо не си в час, Иванчо, трябва да се върне. Нали, оценки си, ще ти неща са дигитализирани. Това почти всяко училище вече в страната работи с тях. Нали, другите, които са много популярни, пак на сферата на обучението има по-скоро на такива, които им помагат на децата вкъщи да се подготвят. Сега, прекрасно. Чак, нали, да се вземат, да се дигитализират учениците. Има такива идеи. Знам, че някой работи, обаче не са напреднали твърде много все още. Да не вземем да направим така, че да ни направим децата по-мързеливи и през интернет, готово домашно, взема го, разпечатва и на учителката. То не е до мързеливото, то е реално до коя информация наистина е важна. Това цяла тема с образованието, понеже върху това стъпа, т.е. всички тия промени икономически, за които ние се бориме, без промени в образованието, те винаги биха седяли във въздуха. Защото, нали, това, че софтуерните компании в момента си имат собствени академии, това не говори добре. Нали? Това по принцип показва, че ти като бизнес си казваш, ма тия кадри, които ми идват от образователната система, аз трябва да ги науча, аз трябва да ги квалифицирам, защото самия като работодател съм го виждал, как дори като ценности идват служители, които аз трябва да ги възпитавам. Защото той е свикнал, нали, да преписва и смята, че училището му е враг, който трябва да скатае, да предсака, и после това го прехвърля към работодателя, идва на работа и почва да си мисли, че трябва да ме предсака някак. А пък ти си казваш, чакай малко, ние сме екип, в смисъл... Неправилно обучен. Да, и всъщност, нали, това промените, които, нали, защото ние знаем, като кажем реформа в образованието, то това вече всеки го повтаря. Да. Въпросът е, нали, конкретиката, кои алинеи, в кои документи, нали, за нас приема едно от нещата, които го виждаме като толкова очевидно и ценно, е да се даде възможност на училищата да имат по-голяма гъвкавост в изготвянето на програмите. Те в момента, избирайки един от тия учебни планове, които избират, ти се заковаваш с този план. Ти казваш, буквално ти казвам, този част, това се учи по този учебни, по този начин. И ако ти, приедно като по-креативен преподавател, искаш да вкараш нещо по-различно там, ти няма къде да го вкараш. Трябва да се даде възможност, приемно всяко училище, естествено, МОН да го одобри, обаче училище, ако иска да изготви някакъв по-кратен план, може да кажеш, примерно, ние географията ще вземем в първата половина на годината, ще освободим втората година, нали, за някакви други неща. Нали, има много, нали, такава нужда от свобода, която да се даде на директорите и на учителите, които самите те искат да направят нещата по-разчупени. Нали, пак, нали, да, да си извръзката с МОН, но да е много по-разчупена средата. Там има и още много десетки други неща, които трябва да се изменят, и това си е голяма кауза. Да. И тя е важна тема много. По темата с образованието също има и много интересна компания, която учи децата на програмиране в нивото на роботиката, с едни такива сглобяеми пъзълчета, които децата сами конструират, сами програмират и сами карат роботите да се движат, което също е изключително интересно. И имаме компания, която спасява животи, и това е... Да, каква е тя? Ами те всъщност правят социална мрежа за първа долекарска помощ, ако така мога да ги най-лесно да обясня. Ако човек страда, отваря приложението, подава сигнал, че нещо не е наред с него, и те реално обучават, правят много, вече са минали хиляди, няколко хиляди човека са обучили, които могат да окажат първа до лекарска помощ, и това всъщност скъсява времето, в което реално пристига, парамедиците пристига да окажат помощ. Тоест това е приложение базирано на... виждаш човека къде страда и получаваш notification на телефона, ако ти си обучен и си част от екипа, и ти отиваш и оказваш първа до лекарска помощ. Вече имат няколко спасени живота през това нещо. Нали, това е, всеки си има мобилен умен телефон в джоба. Вече скачваш го, в момента, в който ти приуше, просто натискаш едно копче и до теб идва човек, който е обучен, който може да спаси живота. Чудесно това, е това. Това също е много интересен, един много интересен проект. Чудесно е също това. Можем да го предложим в Министерство на здравеопазването. Тоест,
тези, още няколко компании ми кажете, защото за всички тях виждам в момента възможност ние да ги насочим. Нещо цялостно като индустрия, което е много интересно, е, нали, понеже се говори индустрия 4.0, дигитализация, нали, така рече интернет на нещата, то е най-интересен в частта на индустриалния интернет на нещата. Тоест, нали, сега, как да си управляваш фритюрника и климатика. И, нали, това пак е много интересно, защото има една компания, нали, в стартъп общността, която те правят умно управление на климатици, на бойлери. Нали, това, те продават по цял свят. Това е една от много успешните компании, това е много важно. Да. Но нещо, което също е много интересно, е всъщност дигитализацията на самите заводи и на производството в момента. Понеже това е много успешна тема, понеже в България, ако следващите няколко години ние не си дигитализираме на практика заводите, те няма да са конкурентни на това, което случва по света, понеже в момента се вкарват сензори и всякакви роботи и техники, които всъщност помагат на един завод си оптимизира разходите много и съответно край продукцията му ще бъде много по-евтина. Само четох днес, това е интересен факт, че китайските роботи ставали по-добри от американските и вече има смяна на роботите и поколения роботи сменят други роботи. Ние тук още, нали... Да, и ние имаме стартъпи, нали, които имат различни сензори, различни неща, които могат да се бъдат вкарани вътре в производството и всъщност това е една от допирните точки, които ние се опитваме да изградиме, как традиционния бизнес в България да разбере, че всъщност, бъдейки част от една индустрия, ако тя се затвори само в момента играчите, които са големите, тя се обрича да умре един ден, понеже тя има нужда да иновира, тя има нужда да вкарва нови неща и за една голяма корпорация тя е много трудно тя да го направи. Много по-лесно е малкият той да тества, да види, да направи, а тя вече, нали, да го допусне, това е малкият да работи заедно с него, да му помага през това време. Не така наречените даже спин-оф компании. Това са компании, които голямата корпорация, тя ги реално създава. В смисъл, тя заедно с някои млади хора казва, аз, нали, вие ще сте приемно част от компания е моя, защото тя като направи много наброй такива, тия, които успеят, тя направо си ги взима това, което те са разработили, той помага тя да расте. И това нещо е, нали, връзка, която ние искаме да изградим. Имаме компании, които в тая област правят много интересни сензори, много интересни неща, които биха били ценни за производството. А възможно ли е тези неща, които казвате, сензорите, интернет, чрез управление индустрия, чрез управление през интернет, било на дигитална къща? Да. Било на кооперация, било на предприятие, било на холдинг. Всичко това да създадем с... Т.е. вашите хора да създадат един модел. Модел за къща. Да дадем пример, да покажем. Какво значи дигитализирано управление на къща? Как може вие да спестите пари за ток? Изведнъж решавате, че трябва да заминете в командировка и от разстояние намалите климатиците, намалите това, което работи, за да не харчи толкова много ток, но същевременно да не измръзне пък зимата. Или нещо друго, там вече вие го знаете как, но това, което дава на хората възможност да спестят пари, да го мултиплицираме. Можем да го покажем, да го представим и когато представлява с вашите компании, всичките от тях дали възможности и подскажат къде могат да намерят приложение, правим с Съюза на общините един разговор. Представяме го, правим го в една община, в две общини, продукт по продукт. И ние да започнем да помагаме на вас да се намерят практическо приложение на тези. Съюзно на общините е едното интересно нещо, другото е международните делегации, понеже начинът, по който в момента те се случват, най-често те са свързани около една конкретна сделка или около някакво, нали, едно-две неща, за които заради това се прави тая делегация. И съответно и нас понякога ни канат да се включваме. И по-малките играчи. Аз го разбирам, че има много причини да е така. Много трудно е предварително да разбереш кои ще отидат там, понеже и другата страна бави нещата, ние бавиме нещата и съответно накрая трудно може да направиш така наречената, нали, матчинг, съвпадение между участниците предварително. Обаче те са средство, в смисъл международните делегации са средство, чрез което може да се помогне на този тип компании, всъщност наистина да си намират клиенти, понеже в крайна сметка бизнесът опира до пари. Нали, всякаква такава подкрепа, позициониране, показване, това е полезно. Обаче накрая опира, всъщност аз ако съм в България, в София, каква е моята възможност аз да си намеря клиенти? Нали, съответно, особено пък за една малка фирма, това е много трудно да го намери, примерно, ще си намери клиенти, нали, дали ще е в Европа, дали ще е някъде в Близкия изток, в Азия, Щатите, много трудно. А държавата, нали, имайки цялата си все пак мрежа, нали, пътуванията постоянно,
по някакъв начин ние нямаме, нали, много конкретна предложение как точно, но посоката на мислене не е всъщност това нещо да е полезно за този тип компания, отивайки там всъщност да им се помогне те реално да срещнат бизнес, който да може да работят с него, реално бизнес, който да им помогне. Това е, да. Не, това е, това е много важно, което в момента много компании си ни оказвали, че имат, имат нужда от тая помощ и това би било ценно да се изгради. Има ли възможност да направите вие списък и с представяне на вашите компании, това, което правят, за да може в едно следващо предаване да направим по-сериозен анонс на всички тях. Кратки като клипчета, това прави тази компания, това прави другата, защото... А само когато... трябва да ги питаме и тях. Че естествено, ли все пак, да, разбира да се, който това иска, който е да, готов, да, а не такъв, който е в много ранен стадий. Да, да. Защото когато ние от тези всички тях събереме 1, 2, 3, 5, 10, 20, да може да създадем един пакет, който да го представим на нашите търговски аташета. Много от хората не знаят и тези, които са ваши колеги, не знаят, че България има в много страни търговски аташета, които са към Министерство на икономиката, а не към Министерство на външните работи. И ние бихме могли като държава да помогнем на тези наши компании, нови компании, да намерят пазар на своята продукция в чужбина. Едно. Обратно. Когато търсят суровини, когато търсят други, с които да си партнират при доставка на специални сензори или пък там чипове или там каквото е, обратно, те пък могат да съдействат за това да се направи късата връзка или съответните изложения, които предстоят. Така че в съвременното общество държавата трябва да бъде тази, която е води за ръка бизнеса, би могла да помага със своята мощ, със своите институции, със своите представители по чужбина, на вас, на всички вас. Защото по този начин ще имаме възможността и да сме полезни, да сме и тези, които да им подарем ръка първи, и същевременно, нали, в края краищата, това е държавата, да, не да бъде бюрократична спънка, пречка за развитие на бизнеса, а точно да бъде в помощ. Гид, консултант, който да ги води в да кажем, дебрите на бюрокрацията. Съгласни ли сте? Абсолютно. И ако в частта бюрокрация, в частта администрация може да дадете своите препоръки, давате ги. Брес, може да каже някакви други, без, като посока на мислене, други предложения, да, които... Да. Понеже след януари ще отворим още теми към правителството ни, за които да се бориме. И ние те много... са? Ами много ще има демократичен процес, т.е. Нали, все пак ще си питаме членовете, но нали, това, което най-често се... Това, което вече да, най-често знаем, че нали, на среща се говори, едното е нуждата от повече пари за този бизнес, т.е. Компаниите и иновациите отиват там, където има пари да се случват. Тоест, ако в момента Румъния по някакъв начин се създаде среда, където има много повече финансиране, нашите компании ще отидат там. Както в началото 2013-2014 година, тогава в България се отвориха, нали, такива фондове, които рисково да, инвестираха. И от Сърбия, от съседните държави, нали, те масово идваха тук в България. По същия начин компаниите ходят, където има пари. И има няколко начина тия пари да се увеличат. Едното е, нали, което го разглеждаме, да се дигне прага, който пенсионните фондове могат да инвестират в този тип фондове. Нали, той в момента е 1%. Ако се дигне до 5%, което в цяла Европа 5 е стандарта. Това е, нали, в общия минимум. Има, нали, примерно Хърватска е на 13%, ако не се лъжа. В, нали, примерно сега Южна Корея и Израел, те са 47-8%, но в Европа, нали, най-често се движи между 5 и 10%, а България е с 1%. И съответно, нали, това са стотици милиони, които могат да влязат в този вид бизнеси. И за самите фондове е интересно и полезно. Тоест, нали, това сме водили с такива разговори за тях самите. Това са по цял свят, всъщност тая колаборация работи добре. Другото, нали, което е... Плюс това, в момента пенсионните фондове, там където инвестират парите си, имат сериозен проблем. Поради ниските лихви на централните банки, в момента всъщност... Алтернативното инвестиране и диверсификацията на портфолиото е една много добра идея. Има обаче пак такъв проблем на знанието има. И то е именно, че хората, които управляват пенсионните фондове, са
по правило са така доста скептични, доста резервирани. Това е добре, но по-големият проблем е, че всъщност има неразбиране между това, какво дава стартъпите и каква е възможността, риск, който трябва да бъде анализиран, и реално възможността, която се крие за това нещо. Тоест има едно неразбиране, че нали, до този момент се гледа на стартъпите като практически несъществуващ инструмент, което е, нали, следствието и на липсата на някакви устойчиви капиталови пазари в България. Тоест, комплициран е проблема, но предложението, което ние имаме, нали, всъщност е заедно с Bulgarian Venture Capital Association, нали, с която работим доста близко, е да започнем едно обучение, образование на въпросните фонд менеджери, защо това е добре, как се прави, как се оценява, какви са рисковете, нали, без да бъдем абсолютно, нали, да не залагаме фалшиви изкуствени очаквания. Напротив, има риск, но има и висока възвръщаемост, и затова смятаме, нали, че едни 5% от целия асет, който притежава фонда, да бъде инвестиран в високо рискови начинания, всъщност би било доста по-доходоносно, отколкото рисково. Да, само много към края на предаването сте, формирайте си изказ към колегите, и които трябва да помогнат, и към вашите членове, които така също трябва да помогнат, за да се случат тези законодателни промени. Да. Аз отново... Да, ако имате нещо друго, да кажете го. Да. Давам апел за публичното обсъждане в StrategyBG, когато това нещо излезе, да има повече хора, които искат да подкрепят нашата кауза, или ако смятат, че има критика, също да изложат. Пък и заповядайте всички 500 компании в парламента, в края краищата парламента да види, че е сериозна групата, и тогава да видим как ще наши колеги ще така... няма да са съгласни да минат тези законодателни промени. Както и другото е, че който гледа предаването по някакъв начин, дали ще от политическата страна, от бизнес страната, някой друг юрист, нали, ако не е интересно, ние споделяме самите текстове с хората, и, нали, който може да се свърже с нас, ние бихме споделили и бихме търсили още подкрепа, така че сме чудесно. Към вас се обръщам първо. Направите списък на вашите или презентация на вашите компании, за да можем, като дойдат чужденци и гости, ние да представим какво има България. Пък много от тях биха инвестирали в това, което припознават, че биха желали да доразвият, за да им помогне в техния бизнес. Да. Така. Благодаря ви много за това, че бяхте с нас в предаването, чухте развитието и новостите в сектора на стартиращите компании. Надяваме се да сме ви били полезни и интересни. Всичко добро!